български футболни съдии от миналото и настоящето с 90-годишнината на българското съдийство един прекрасен юбилей. Нека наградите, които получат днешните победители, да бъдат продължение на всички рефери, които са дали част от своя живот за просперитета и делото на българското съдийство. Преди да започнем по същество, нека да дадем думата и на председателя на Асоциацията на съдиите по футбол в България. Всички, които присъстват в залата, видях много действащи съдии, но видях много съдии, които са дали част от живота си в българското съдийство, което наистина е прекрасно. Тук между нас са и много ръководители в българския футбол, сегашни и бивши, които подкрепят идеята нашето съдийство да бъде част от българския футбол с най-хубавите си неща. Естествено, че спортът, както казва поета, не е само в печалбата на медалите и на първенствата. Това е една прекрасна игра, в която се състезават футболистите, които ни даряват с много красиви голове, пасове и те правят играта чаровна. Естествено, ролята на съдиите в тази игра е много важна и затова трябва да благодарим на всички, които са били съдии през тези 90 години, тези, които през тази година свирили мачовете в българския шампионат, за това, че са направили всичко възможно с техните способности, с тяхната талант, с тяхната честност да защитават реномето и да помагат на българския футбол. Искам също така да приветствам всички съдии в България, всички, които са си дали живота с 90 годишната и да кажа, че нашата асоциация на футболните съдиите в България има и уебсайт и ги моля тези, които искат да се обадят на нас и да поместят в рубриката спомени от миналото някои моменти от техният живот като съдии, защото аз знам, че в съдийството винаги има интересни неща, които могат да се разкажат и интересни неща, които могат да припомнят и на младите съдии. Да не забравяме, че съдийството е част от футболната игра на терена, а някой път е много важна част от футболната игра на терена. А сега нека да дам думата на прекрасната Петя Кузова, която да почне да обявява номинациите и наградите. Благодаря ви. И аз благодаря. Вече по същество започваме с наградата за най-проспериращ асистент съдия. И така искам да поканя при мен тримата номинирани. Иво Колев от София. Моля за аплодисменти. Петър Тарълов от Пловдив, както и Станимир Илков от Бургас. Очаквам ви при мен. И така, Иво Колев, Петър Тарълов, Станимир Илков. Здравейте. Труден е достъпа, може би до сцената или? И така наградата за най-проспериращ асистент съдия ще връчи вице-президентът на Българския футболен съюз господин Михаил Касабов. Господин Касабов, здравейте. Малко по холивудски да кажа, че и аз не знам кой е победителя. Господин Касабов ще ни каже. Няма нужда да те ще на лапора. Моля за аплодисменти. Насам. Честито, най-проспериращ асистент съдия за 2000. Първо искам да благодаря на всички, които са ме подкрепили през всичките години на съдийството ми. Благодаря на колегите, с които съм имал всичките тези мачове. Благодаря на хората, които са ме оценили. Пожелавам на всички ви весели коледни празници, весело посрещане на новата година и живота. Ред е и на следващата ни категория. Най-прогресиращ съдия. Каним и награждаващия на тази категория професор Димитър Пармаков, почетен председател на Асоциацията на съдиите по футбол в България. Господин Пармаков. Добре дошъл. За всички нас е чест. Какви качества, господин професор Пармаков, трябва да има един съдия, за да прогресира? Преди всичко любов към футбола. Преди всичко
всеотдайност към професията футболен съдия, защото футболното съдийство е един феномен във футбола. Там по непрофесионален статут хора определят и решават въпросите, свързани с подготовката както на футболисти, така и на треньори. Ето защо считам, че футболното съдийство действително е една професия. Професия като специалисти. Ето защо те трябва да бъдат подготвени така, че в областта на интерпретацията на правилата на играта, те действително да бъдат единствените и най-точни тълкователи. Благодаря, професора. И така един от тримата номинирани ще има и честа да бъде награден от професор Кармаков. Номинирани в категория най-проспериращ съдия са Георги Табаков, Таско Тасков и Ивайло Стоянов. Моля да заповядат при нас. Аплодисменти за Георги Табаков, Таско Тасков и Ивайло Стоянов, най-прогресиращи съдии в България. Да видим и кой ще е пръв между равни. Господин Пармаков, професор ще има честа. В тази категория номинирам от номинираните трима на първо место Ивайло Стоянов. Ивайло Стоянов, най-проспериращ съдия за 2010. Той свири 12 мача в общо 15 кръга през есения полусезон. Истински рекорд за един млад съдия, само на 29 е, като във всички свои мачове получава високи оценки. Моля за аплодисменти. Ивайло Стоянов. Господин Алоджиев, специалните ми, като гледаме ваша слабост. По-често дума на тази държава явно. Наистина Ивайло Стоянов с 12 мача този сезон. Това нещо е за един млад съдия, определено не е постигнал като рекорд. И във всички тези мачове той показа добро съдейство и получи от реферските наблюдатели. Голяма част от тях са тук и между нас отлични оценки. Затова наистина пожелавам да бъде едно от следващите футболни съдийски лица на България в УЕФА и предполагам, че комисията към Българския футболен съюз ще оцени негови талант и рано или късно ще му даде тази възможност. Благодаря ви. Благодаря аз. И така, Ивайло Стоянов, най-проспериращ съдия с 2010. Благодаря, професор, и на вас. Само няколко думи. Искам да благодаря на всички за оказаната чест. Доста съм притеснен, което е очевидно. Благодаря най-вече на семейството ми, на моя ментор, на всички, които са ми подкрепили през всичкото това време, откакто съм съдия. И мисля, че тази награда само трябва да ме амбицира още повече, да се представим още по-добре, защото според мен все още нищо не съм постигнал. Благодаря ви. Иван Вълчев. Никола Джугански. Николай Ангелов. Веселин Мишев. Венцислав Гаврилов. И така само да спомена още от сега, че отсъстващите са по извинителни причини, както казват в училище, имат служебни ангажименти, няма нищо по-хубаво от това един български рефер или двама или повече да имат служебни ангажименти в груповата фаза на Лига Европа. Най-добър асистент съдия в УЕФА. Това е една наша специална награда. Най-добър асистент съдия в матчовете на УЕФА е Веселин Мишев. Моля за аплодисменти. За още веднъж наградата. Много красив часовник. И естествено емблемата на Шампионската лига. Благодаря ви, господин Парзалов. Двамата едновременно ли ще ги намерим в плика? Николай Ангелов и Емил Вангелов. Николай Ангелов и Емил Вангелов. Наградата на Ангелов ще получи Краси Кирезов.
Той отсъства по уважителни причини. В момента се намира в Лозана. Здравейте, господин Терес. Защо не да му е предал? Разбира се, дай после да бъдат адвокати, като да съдия, може да видяте част от това си обединете. Разчитаме на Красти Кирезов да предаде наградата. Той току-що каза, че адвокат, футболен съдия, но може да му се предаде. Съм свидетел как оценяват вече по достоинство комбинацията адвокат и футболен съдия. Щом ми гласуват това доверие, аз ще го оправдая и ще го предам с най-голямо удоволствие. Благодаря от нещо. Благодаря. Така, господин Попов, от вас да разберем и кой е най-добрият асистент съдия. Разбира се, Никола Джугански. Никола Джугански също отсъства по уважителни причини. Знаете, това е Петър Джугански, неговият син, също футболен съдия. Самият Никола Джугански е в Швейцария, където утре вечер ще асистира на Антон Генов на срещата от груповата фаза на Лига Европа между отборите на Лозана и Палермо. Държа да подчертая най-добрият асистент съдия за 2010. Това ще е неговият последен матч утре. Роден през 65-та година в Самоков, има 244 матча в А група и 63 международни срещи. Утре вече те ще са 64. Аплодисменти за Никола Джугански. Самото да се сигурно ще ви предавя. Аз искрено се надявам, че това младо момче, което е поел по пътя на своя баща, ще защити честта на фамилията, още повече, че има за какво да се бори. Сега ще помоля господин Хамбаров да раздаде наградите за нашия генерален съдия. Професор, как сте? Да. Добре. Радвам се, че за тази категория Степчо, предполагам, ти си ме предложил. Какво мога да кажа? Важното е да се разбере, че еманципация е мръсна дума. Да. Не жените трябва да навлизат в мъжки професии, а да показват как те трябва да се вършат. И затова с радост ще прочета името на момичето. Освен това съм се разбрал с дъщеря ми Жени, модистка, до година да смени външния вид на съдийките, според сезона материала, богато обсипан с камъни Сваровски, които публиката да хвърля по тях. Да. Значи, държите вие да обявите най-добрата съдийка веднага. Мога да ви дам специално. Донка. Тук е Желева. Която ще има честта да бъде наградена от Иван Славков. Тук долавам някакво напрежение. Донка Желева, най-добрата съдийка за 2010, наградена от един от най-добрите Иван Славков. Тя получава естествено и награда от нашия генерален спонсор Ентел. Господин Славков, ако държи да каже нещо лично и конкретно, може би имате лично пожелание към победителката.